Семейство Георгиеви пожелаваме на младоженците много любов, щастие и на добър час. Господ да ви води по светли пътеки, да ви пази и закриля. Бъдете благословени и приятно изкарване на сватбения ви ден. От нас. Честито, мони, вече сте две сърца в едно. Две съдби в една, грижете си един за друг, защото вече сте едно цяло. Бъдете благословени, обичайте се на здраве и горчиво. Колежке наша, приятелко добра, с този мъж пожелавам ти най-красивата съдба. Бъди усмихната, щастлива ти, докато смъртта ви раздели. Здравей, Симона! Пожелавам ти много любов в деня на сватбата ти, да бъдеш щастлива, да се обичате и да покорявате нови върхове, успехи и само цветя и рози по вашия дълъг, прекрасен път в живота. Бъдете живи и здрави и всичко добро от мен. Радвам се, че работим заедно и с цялото си уважение поздравявам ви за този светъл празник и горчиво! Горчиво! Поздрави! Привет, Симона! Искам да те поздравя за твой специален ден утре, като ти пожелая здраве, щастие, любов и запази детското в себе си. Нека остатъка от живота ти бъде пълен с приключения и взаимно разбиране. Това е от мен. Обичам те. Така че и нещо от мен. Моята мила Симонче, аз ти пожелавам всичко добро и хубаво и прекрасно на общ път в живота ти с новият, старият ти мъж. Този път вече е официално подписано. Обичайте се, уважавайте се и бъдете винаги толкова добри и щастливи, както сте сега. И винаги си продължавайте в базици, защото това прави връзка по-силна. Всичко добро от мен. Скъпа Симона, какво да ти кажа? Любовният ти живот ти първа предстои. Яко мъдръсани, да сте живи и здрави, много щастливи, а пък ако има нужда от помощ, аз съм насреща не в мъдръсаните, там няма. Там има кой. Чао!